Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео. Аз съм Митко Блейд и днес ще реагираме на един човек в YouTube Short ми беше писал в коментарите да реагирам на някакво видео на Siren Head. Ето Siren Head in Creepy Forest. Ето, намерих го. И днес ще го реагираме. И ви пожелавам приятно гледане и нека да започваме. И тук това не е реално, да се подразбира. Някаква игра. Май пише да не ходиш там. Някой филио кетчуп. Още кетчуп. Още кетчуп. Какво става сега? Записа спря! Това беше сега видеото. И да, сега ще гледаме и още едно, което е това. Това е някакъв джип кола. Релси. Не път. Той започва от кората да се разходи по дървето и някакви скиля пръстите. Така там има стъл. И град, да. Какво се обърква? Ами вече го забелязвам. Здравей. Да, скри се в твоята къща ли, където си. Той не е вътре. Той е през прозореца, го вижда. Сега остане да бъдна пред ръката й. Кво? Сега ако ми кажеш, брат, че той е влезъл. Това ми скарапи. Това беше много странно, гайс. За мен горе-долу ми хареса клипчето. Тук някъде. Това много ми странно. Как отвори вратата, брат? Как ще отвориш, ето? Влезе ли? Какво направи? Никой не чу, че влиза. Гайс, за тук ще приключим с това видео. Ако искате част 2, пишете долу в коментарите. Абонирайте се за канала. Дайте по един лайк. И надявам се видеото да ви е харесало. И да, пожелавам да сте живи и здрави и от мен. Чао!